Добре, да започваме. Днес ще разгледаме, така да се каже, отблизо онлайн хазарта в България. Имаме доста материали пред нас, които обясняват как точно се получава лиценз тук, как работят онлайн казината, кой ги регулира и най-вече какво означава всичко това за играчите. Целта е да добием ясна представа. Точно така. Това е сектор, където регулацията е, може би, най-важното нещо. Трябва да се търси баланс между интересите на бизнеса и защитата на потребителите. И източниците ни показват, че рамката е много детайлна. А отговорността, основната отговорност за лицензиране, контрол, всичко е в Националната агенция за приходите, НАП. Значи НАП държи юздите, така да се каже. Не може просто всеки да си направи сайт за залагания от днес за утре. Абсолютно не. Изискванията за лиценз са си сериозни. Наистина сериозни. Компанията, според това, което четем, трябва да е регистрирана в ЕС или в ЕИП, или Швейцария. Трябва да има внесен капитал минимум 1,5 милиона лева. Това не е малко. После цял куп документи за произход на парите, за съдимост на управителите, ами за софтуера, който ще ползват. Имат ли правила срещу пране на пари? Всичко това. Има и много ясни причини за отказ. Примерно, осъждания за определени престъпления, ако фирмата е била в несъстоятелност, данъчни проблеми. Дори неплатени задължения към държавата над 5000 лева могат да са пречка. Вау, а самата процедура звучи сложно. Ами така е, включва подаване на заявление с десетки приложения. Наистина десетки. После има проверка от комисия в НАП. Това отнема до 60 дни, може и да се удължи. Може да се наложи дори лично да се явиш на заседание. Таксите също не са за пренебрегване. Различни са, да речем 20 000 лева. Само за разглеждане на документите. За спортни залагания. 20 000. Да, и тези пари не се връщат, ако ти откажат лиценз. Охо. А ако те одобрят, плащаш още 100 000 лева еднократна такса за самия лиценз. Плюс, всяка година 20% върху разликата между залозите и изплатените печалби. Значи, сериозна инвестиция само за да стартираш, а самият лиценз за колко време важи? Стандартно е за 5 години. Така пише в източниците. Но има опции за 10 години, ако докажеш, че си направил инвестиции тук, в България, над 2 милиона лева. И чак като платиш всички такси, тогава ти издават удостоверение. Без него не можеш да работиш. Добре, ясно. Да кажем, че някой мине през всичко това. Как реално работят самите сайтове? Тук вече става интересно за играчите, предполагам. Да, тук технологията е в основата. Източниците наблягат на така наречените генератори на случайни числа, или RNG. Това са алгоритми, които гарантират, че резултатите от игрите слотове, рулетка, карти са напълно случайни. Честността е ключова. Сигурността също. Споменава се SSL криптиране. Това е същата технология, която ползват и банките онлайн. Целта е да се защитят личните данни и парите на хората. А самите пари, как става депозирането, теглянето? Описани са различни методи. Банкови карти, разбира се, електронни портфейли, които са доста популярни. Има и местни опции. EasyPay, Cash Terminal, банков превод също. Но има едно важно но. Преди да можеш да изтеглиш пари за първи път, задължително минаваш верификация на самоличността. Ага, KYC процеса. Точно. Know Your Customer, то е мярка срещу измами, срещу пране на пари. Изискване. И разбира се, и игрите и бонусите. Това привлича хората. Да, разнообразието е голямо. Всичко има. Слотове, рулетка, блекджек, покер, бакара. Напоследък много популярни са игрите с дилъри на живо. Бонусите също са навсякъде. Начални бонуси, безплатни завъртания, кешбек. Тук обаче, и източниците го подчертават, е много важно играчите да читат условията. Винаги. Да, дребния шрифт, както се казва. Именно. Особено изискванията за превъртане на бонуса. Колко пъти трябва да заложиш сумата, преди да можеш реално да изтеглиш печалбите от него. Добре. Източниците отделят доста внимание и на защитата на играчите. Това е много важна тема. Определено повдига важен въпрос. Да, регулациите задължават операторите да имат мерки за отговорен хазарт. Трябва да има ясни предупреждения за риск от зависимост, информация за помощни организации. Трябва да предлагат инструменти играча сам да си сложи лимит на депозити, на загуби или дори да се самоизключи за известно време. Или за винаги. Самоизключване. Да, опция, с която сам си забраняваш достъпа.
И разбира се, строга проверка на възрастта, под 18 години е абсолютно забранено. А ако все пак някой има проблем, какво може да се направи? Ето тук идва ролята на регистъра на уязвимите лица към НАП. Хора, които осъзнаят, че имат проблем с хазарта, могат доброволно да поискат да бъдат вписани там. Или пък техни близки могат да поискат, при определени условия. Веднъж вписан, достъпът и до всички лицензирани сайтове и зали в страната се блокира. Това е сериозна мярка. Да, освен това, НАП активно блокира нелицензирани сайтове. В един от източниците се споменаваше число над 2500 спрени сайта само през 2024 година. И всеки може да подаде сигнал, ако види нелегален сайт. Има имейл illegalgambling@nra.bg. Това е полезно. И как най-лесно да проверим дали едно онлайн казино е легално? Най-сигурният начин е да се погледне списъка с лицензирани оператори на сайта на НАП nra.bg. Публичен е. Също, самите лицензирани сайтове обикновенно слагат номера на лиценза си някъде долу, в долната част на страницата. Трябва да го има. Добре, мисля, че добихме доста ясна картина. Източниците показват, че онлайн хазартът в България е легален, но силно регулиран от НАП. Процесът по лицензиране е сложен, скъп, което вероятно оформя и кои са големите играчи на пазара. А самите казино работят под строг надзор, технологии, сигурност, защита на играчите – всичко това е важно. Въпрос за размисъл, който ми хрумна от един от материалите. Там се споменаваше за бъдеще с виртуална реалност, с блокчейн технологии в казината. Въпросът е, как тази регулаторна рамка, която обсъдихме днес, толкова детайлна, ще трябва да се адаптира, за да остане ефективна и да пази потребителите при такива бързи, наистина бързи технологични промени. Това е нещо, за което си струва да се помисли.